Здравейте, с още от деня. След два дни ще видим всички, които сме избрали за народни представители. И тези, чието политически намерения и визии за управление чуваме, и тези, които пазят дистанция в мълчание. Дали с конституирането на 45-я парламент политическият пъзел ще започне да се подрежда, а отговорите на важните въпроси за това какво управление ни очаква ще станат по-ясни. За всичко това ще говорим днес в предаването. Вижте кои са гостите. ГЕРБ след вота и преди първия мандат. Какво правителство ще предложат от партията на Борисов? Гост в студиото – вицепремиерът Томислав Дончев. И още – мерки за икономиката и запазване на работните места. Какви са исканията на синдикатите? Разговор с Димитър Манолов, президент на КТ Подкреп. Вицепремиерът Томислав Дончев вече е в студиото. Здравейте. Здравейте и добре дошъл. На границата между министерския пост и депутатския, коя е задачата, която довършвате сега? Всички задачи, свързани с държавното управление, поне в рамките на тези отговорности, които нося, вероятно непосредствената задача е завършването на плана за възстановяване и устойчивост, което трябва да се случи през следващите две седмици. Само че казахте, че няма да го внесете, а внасянето ще оставите на следващото правителство. Защо така решихте? И това не е ли много рисково за страната? Първо поред. Този план се подготвя от лятото на миналата година, когато бяха факт първите анонси, че ще има специален пакет инструменти за подкрепа на европейските икономики, на държавите членки на Европейския съюз, за възстановяване, излизане от кризата и в крайна сметка ускоряване на икономическото развитие. Организирахме серии от публични консултации по сектори с заинтересованите страни. Получихме, вероятно, 90 или 100 предложения от заинтересовани страни. Плана като един жив организъм от първата версия, която беше публикувана октомври месец, 1.0 наречена, мина през версия 2.0, която и към момента е налична на сайта nextgeneration.bg. В момента се финализира версия 3.0 в тесни преговори с Европейската комисия. Да кажем, че документът е на 96-97% готов. Има две теми, които трябва да бъдат обект на последващи преговори с Европейската комисия. И следващото правителство ще разполага с един завършен план. Негова воля е да прецени дали да го внесе в този вид, да прави ревизия в него, да го доработва или да прави нов план. Няма да ви изненадам с това, че е възможно да стигнем дори до пресрочни избори, ако рулетката така се завърти в Народното събрание и е много възможно следващ кабинет да имаме след доста време. Това обаче би забавило плана за възстановяване и пристигането на тези жизнено важни средства за бизнеса и икономиката. При всички случаи ние проведохме преговори с разговори с Европейската комисия. Тя ще появи известна гъвкавост. Тоест няма да настоява 30 април да е обязателно императивен срок, особено предвид факта, че идва ново правителство. И от морална гледна точка не е редно старото правителство да предпоставя с такъв важен инструмент, в интерес на истината не най-важния, надявам се да имаме време да го уточним, в какви инвестиционни приоритети ще бъдат инвестирани тези над 12 милиарда лева през следващите 5 години. И пак да подчертая, новото правителство, ако планът, който сме разработили, тук не говоря за екипа ми в Министерски съвет, тук не говоря за всички министерства, агенции, всякакъв тип държавни служби. То е обект на тежки доста преговори, включително с социални партньори, с представители на академични звена и институции. Това не е план, писан само единствено от българското правителство. Това е национален план. Ако планът го намират за добър, аз твърдя, че е добър и отразява нуждите и микса от политики, които би трябвало да помогнат на България да мине през дигиталната трансформация, през икономическата трансформация, прехода към по-зелена икономика. Ако има други идеи и предложения, нека да оставим правото на следващото правителство да ги отрази. Споменахте вие дигиталната трансформация. В платформите си абсолютно всички партии в предизборната кампания залагат на дигиталния преход, на електронното управление. Това е някакси една непряка критика към вас. Чуваха се гласове, че сте забавили въвеждането на всичките звена на електронното правителство. Наистина. Приемате ли тези критики? И защо в пълния обем, в който обещахте в началото на мандата, това електронно управление не се случи, господин Дончев? Стигнем на електронното управление, ще ми се да... Те нещата са свързани, да кажа още две думи за плана. Препоръчам на всички политици,
настоящи, бъдещи и така нататък, преди да пристъпят към ревизия на плана, да го прочитат. Защото много от коментарите, които чухме, особено в предизборна установка, показаха, че са правени от хора, които не са чели нищо от документа. Той не е чак толкова тежък за четене, не е 12 томник. Става дума за няколко десетки страници. Любимото ми е укора, че в плана е имало само асфалт. И саниране. Ама знаете ли, че асфалт него няма? И саниране. Санирането също е отбелязано. Санирането е малка част от плана, а пък аз твърде, че българските домакинства, тези, които живеят в многофамилни, тези, които живеят в еднофамилни жилищни сгради, имат нужда от подкрепа, за да помогнем техните домове да са по-енергийно ефективни. Това, което се случва в цяла Европа, което е препоръчано от Европейската комисия. Има нарочен документ на Европейската комисия, която препоръчва на държавите членки да започнат вълна от саниране, така да се каже. И да стигнем до електронното управление. Съжаление, тема, където рядко се говори на ниво детайл и рядко се говори с аргументи. Аз твърдя, че за последните 4 години вероятно са свършени някои от най-важните стъпки в посока въвеждане на електронно управление. Ние имаме цели системи, които са изцяло дигитализирани. Примерно, България от първите държави членки, където имаме изцяло подаване и отчитане на проекти по електронен път. Имаме електронни обществени поръчки. Огромна част от услугите на Националната агенция по приходите са изцяло дигитализирани. Имаме създадени системи за електронно здравеопазване, електронно правосъдие. Разбира се, ще отнеме време те да бъдат интегрирани и всички техни ползватели да могат да бъдат адекватно включени в тях. Ако има нещо несвършено, аз разбира се приемам критика, много са опасни тези политици, които живеят с убеждението, пък особено тези, които го изразяват публично, че са тотално безгрешни. Това, което приема като критика, е електронната идентификация. И електронното здравеопазване, господин Дончев, шест от модулите на Националната здравно-информационна система са разработени. Внедряването им ще отнеме време, защото това означава всички болници, аптеки, общопрактикуващи лекари да се включат към системата. Казвате ли, че сте направили фундамента и на следващия кабинет ще му бъде много лесно да изгради изцяло електронното управление? Две големи неща остават да се свършат от тук нататък. Едното, както казах, електронната идентичност, когато вие имате в новата си лична карта електронна идентичност, лесно за целите на представянето пред държавата, тя ще знае кой сте, което е другата голяма стъпка и другата задача, която остава, тя е започната, но не е довършена. Виждам, че имате пред себе си листи хартия. В държавните администрации все още има милиони листи хартия, които, за да имаме пълен набор от електронни услуги, тези листи хартия, които удостоверяват обстоятелството от 1950-та, 60-та, 70-та, 80-та година, трябва да бъдат приведени в машиночетим формат. Това отнема време. И не струва съвсем малко пари. Впрочем, такъв приоритет и такъв проект е заложен в Националния план за възстановяване и устойчивост. Да се помогне на централните администрации, на администрациите на местната власт, защото в годините назад те са го правили на мускули, колкото може по-голяма част от тези документи да бъдат оцифрени или дигитализирани. Влизате в парламента след 2 дни и започва голямото мислене и договаряне за това какъв ще бъде следващия кабинет. ГЕРБ ще предложи кабинет. Кой ще е министър-председателя? Ще разберем след няколко дни. При тишината, която чуваме от всички останали политически централи, не ме карайте да анонсирам всичките недействия за един месец напред. Съвсем скоро ще научите състава на проекто кабинет. Министрите в него едва ли имате съмнение, че имаме достатъчно човешки ресурс да предложим кабинет същия, различен от този, който имаме към момента. Нека аз да ви кажа три имена. Екатерина Захариева, Деница Сачева, Даниел Митов. Обмисля ли се някои от тези имена за премиер? Нека да повторя това, което ви казах преди малко. Имената ще ги научите съвсем скоро. Копи-пейст на кабинета Борисов 3. Можем ли да очакваме или по-скоро не? Приемственост и обновяване. Комбинация между двете, както е редно да бъде в политиката. Очаквате ли поне един глас подкрепа за вашия кабинет в този парламент, който сега предстои да се събере? Не знам какво да очаквам. Освен вашите, разбира се. Доколкото са ясни заявките от другите политически сили, подчертавам, доколкото са ясни, такава подкрепа би била изненада. Но наред с това, ние носим отговорност от всички хора, 840 хиляди, които са ни дали подкрепа и не би било честно към тях да не направим опит и то не е фасаден, не е имитационен да предложим кабинет. Така е честно. Днес влязохте в
първата конфронтация с останалите политически сили по един наглед не много важен въпрос. Къде да заседава Народното събрание в първото, второто и третото събиране? Вие настоявахте да е в сградата на новото Народно събрание, всички останали да бъде в старата сграда на парламента. Ако трябва да бъда откровен, не намирам този въпрос за толкова драматичен. За мен далеч по-драматичен е въпросът какви са мерките, които следващото правителство ще планира, за да помогне на българския бизнес, на българските граждани по-лесно да излязат от социално-икономическата криза, какви са новите мерки за справяне с пандемията, включително каква ще е позицията на следващото правителство по отношение на плана за възстановяване и устойчивост. Защото в позицията моята няма нито инат, нито злорадство. Това е почтената позиция. Някой друг ще управлява от тук нататък. Не е редно едно правителство в последния или в предпоследния си ден да внася план. За мен това са съществените въпроси. Да, вероятно символно има значение. Едната сграда е историческа, другата е доста по-практична. Майя Манолова казва, ето това е първата загуба на ГЕРБ. Ние вероятно ще победим и заседанието ще бъде в тази сграда. С грандиозната политическа победа. Надявам се в парламентарната си дейност да има и други идеи. Преди да говорим за нейните действия, нека да поговорим за действията на Има такъв народ. Това е политическата сила, която ще получи втория мандат, ако вашето правителство не бъде гласувано и одобрено. Заявихте, че ще ги подкрепите. Символно. Обаче, ако те кажат не желаем ГЕРБ да ни подкрепя, как ще гласувате в парламента? Това не е ли пак символно ваше решение? Поискани дарове не е редно да се носят. И нека да изясним подкрепата ни единствено в целта това България да има работещо правителство с ясна парламентарна подкрепа. Дори това да означава ние да сме опозиция. Преди всичко е важно България да има компетентно правителство от хора с политически замах, опит, разбира се, експертиза и с ясна парламентарна подкрепа. Ако един, двама, трима народни представители дефицита от новото правителство, както каза и господин Борисов, за да има такова правителство, ние е редно да му дадем стартова подкрепа. Вие лично бихте ли подкрепили Има такъв народ? Въпросът е много условен, защото ние към момента не сме видяли състав на правителство. Даже дори не знаем дали такова ще бъде предложено. Как да ви отговоря в аванс? Понеже говорим много за плана за възстановяване и развитие, то е важен за България и казвате, че България се нуждае от стабилно правителство. Ако се окаже, че заради това, че вие не внасяте този план сега, а се забави сформирането на нов кабинет, ще поемете ли отговорността, че сте забавили плана? Цялата условност на това, което казвате сега. Ако по една или по друга причина, която дълбоко не вярвам и искрено се надявам, колкото може по-скоро България да има правителство, избрано от парламента, работещо, с достатъчна подкрепа, ако се стигне до ситуация, където по една или по друга причина, аз се оказвам в Министерския съвет от началото на месец май, тогава може би най-разумният вариант е всички групи, които са в парламента, да възложат на Министерския съвет да внесе плана такъв какъвто е или по друг начин. При всички случаи Европейската комисия ще бъде достатъчно толерантна, изчаквайки, давайки шанс на новото правителство. Надявам се от тук нататък да не следва един период на месеци според различните възможности, които дава Конституцията, неразбори и невъзможност да се избере правителство. Очаквате ли това да се случи? В настоящата ситуация всякакви прогнози са условни. Ние по отношение на част от политическите сили нямаме ясен идеологически профил, нямаме ясни цели отвъд това да ни, как беше, демонтират, изметат и така нататък. И май единствената пресечна точка между повечето е, че се заявяват като политически субекти на промяната и против нас. Ако това е общата пресечна точка, най-честното политическо поведение да сформират общо правителство. Ключова роля в връчването на мандатите има президента, а той е ваш опонент от много отдавна. Той свали доверието от правителството на ГЕРБ. Как ще комуникирате с президента и очаквате ли той да има и ключова роля при съставянето на кабинетите сега, особено при третия мандат, ако не сформира правителство, Има такъв народ? Трудно ми е да ви отговоря. Той не е ключова роля. Президентът има ексклузивна функция по отношение на връчването на мандатите.
Искрено се надявам и вярвам, че какъвто и да е градуса на политическите емоции, той ще следва стриктно Конституцията. Сега дали ще влезе в ролята на архитект на ново правителство, предстои да видим. Както беше Георги Първанов през 2005 година. Така е. Българската политическа история познава подобни примери. Тук единственото, което е редно да отбележа, че в политиката всички трябва да се научат, че от всяко действие се носи отговорност. И не го казвам в лошия смисъл на думата. За вероятен председател на парламента вчера се спрегна името на Ива Миткова. Тя сега е депутат от Има такъв народ и работи в Народното събрание от дълги години. Приемате ли подобна кандидатура или вие ще настоявате да имате председател като най-голямата парламентарна група? Ние по същата логика, по която е редно и честно да предложим проекто състав на кабинета, е редно да предложим и председател на Народното събрание. Иначе ме карате да коментирам кандидатура, която не е направена официално. Това е коментар в пресата. И аз влизам в позицията да правя коментар на коментара, което не ми е работа. По-скоро ви питам... Въпросната дама, иначе я познавам от работата ни по различни законопроекти и като юрист имам отлични впечатления от нея. Кой ще бъде кое ще бъде вашето предложение за председател на парламент? Само преди два дни помолих за малко търпение и по отношение на състава на кабинета, който ще предложим, и по отношение на номинациите ни за председател и заместник председател. Не е редно да произвеждаме новини в аванси. Нека да се случва, когато му дойде времето. Нека коментираме и идеята на ДПС за програмен кабинет, съпроводен със срок и задачи, които да изпълни. Какви недостатъци има подобно правителство? Това е изкусителна, много често опасна идея. Изкусителна е, защото българските политици така са си послали, или да кажа, така сме си послали, че масове случаи политик едва ли е свързан с някакви особено позитивни конотации. Само че първият проблем при един експертен, програмен, спасителен и така нататък кабинет е тоталната неяснота, кой носи отговорност за неговата работа. Ние приключваме работата си като правителство, получили сме оценката на избирателите. Тя вероятно е добра, щом сме първа политическа сила и не е отлична, защото нямаме достатъчна мощност парламентарна да управляваме. Но е ясно кой носи отговорност за всичко сторено и несторено. Един експертен кабинет, първият въпрос е кой носи отговорност за него. Този, който го е режисирал, този, който го е подкрепил, този, който участва в него, кой от всичките. И на второ място, казвал съм го и друг път, да сведеш политика до експерт означава да ерозираш основната му функция да прави политики. И да, политика, за да бъде добър политик, трябва да бъде експерт в някоя сфера. Но това не е достатъчно. Той трябва да има потенциал, да убеждава хората, да е в състояние да формулира цели, тези и да убеждава хората, че това е пътя, който трябва да следваме. Много ми се иска да ви попитам и за процесите вътре в ГЕРБ, защото дали предсрочни или не избори, ще има в края на годината избори за държавен глава, обновление, поемане на отговорност за слаби изборни резултати или една чистка. Какво ще се случи на 11 май? Чистка не е добър термин. Каква чистка? В крайна сметка, дори в годините назад, мога да ви припомня много примери, където партията се обновявала и с нови лица и с нови послания. В крайна сметка, общественият живот е динамичен и ако не искаме да бъдем на висотата на очакванията, ако искаме да имаме самочувствие отново да се борим за доверие на гражданите, ние трябва непрекъснато да се променяме, без, разбира се, да претендираме всеки път, че сме нещо различно от предишния. Смяна на заместник-председатели, каза премиера Борисов, така. А заместник-председателите са кметовете на София и Бургас, където ГЕРБ не се представи много добре. Това ли е решението? Това ли ще бъдат сменените заместник-председатели? Ако говорим за реформи, ако говорим за реформи, ако говорим за промени, не само една или две, три, четири или пет, шест персонални промени ще дадат облика на този нов облик, който търсим. В крайна сметка, ние трябва да се стремим да привличаме качествени специалисти, хора с политически потенциал, които да бъдат част от тъканта на партията. Това предстои следващите месеци. Това обновление може ли обаче да бъде разклащане и ако има предсрочен вот, могат ли структурите на ГЕРБ да бъдат отслабени по този начин? Защо да бъдат отслабени? В крайна сметка, ако всичко се върши по максимата да комбинираме промяната с приемственост, ние нямаме претенцията като някои политически фигури, където само в рамките на една година се опитва да се представят пред обществото като нещо съвсем различно. Нов политически образ, ако не е нова личност, с нов набор от цели, приоритети,
това, което сме сторили в годините назад, добро, недостатъчно добро, грешките, ние го носим на гърба си, но не може да отречете стремежа ни да се опитаме да бъдем по-добри. Добре, благодаря ви за този разговор в нашето студио. Вицепремиерът Томислав Дончев още от деня. Чухме неговите коментари по плана за възстановяване и забавянето му. Нека сега видим какво мислят работодателите, а след това питаме и синдикатите. Тук ще е Димитър Манолов. Това, което трябва да бъде свършено в спешен порядък и е от особено важност за българския бизнес, е да бъде преработен националния план за възстановяване и устойчивост и да бъде внесен в срок в Европейската комисия, така че първите средства по този план да бъдат получени в рамките на 2021 година. Също така, много важно е да продължат антикризисните мерки и антикризисните политики. Тук се включват мерките 60/40, която се надяваме да бъде преработена спрямо от това, което ние сме предложили, 100/75 или 75/0, само за неотработеното време. Също така мерките за подпомагане на бизнеса, мерките за повишаване на ликвидността на бизнеса през Българската банка за развитие. Продължаваме темата, защото тук вече е Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Планът за възстановяване е ключов, както стана ясно и от разговора с вицепремиера и това, което чуваме от бизнес. Забавянето му до какво би довело? Забавянето му ще доведе до това, че България няма да разполага с ресурса, с който да си помогне. Първо, и второ, вътре в този план има и стратегически цели, поне към настоящия момент, за които също няма да остане ресурс, съответно те ще станат непостигнати. Вътре през този план има възможността да получим безлихвено финансиране, да се включим в плана ШУР и ред такива неща, които няма да се случат, ако този план не получи придвижване. Аз до някъде го разбирам, Томислав Дончев, обаче ситуацията е екстремна. И неговите аргументи не са нелегитимни. Да, той е прав, след като така някой друг да дойде да го направи, само че този няма кога да го направи, защото сроковете изтичат някъде около времето, когато ще изтече проучвателния мандат, който ще бъде даден на първата политическа сила. И влака заминава. Така че този аргумент не важи. Аз мога да го разбера единствено в личен план Томислав Дончев, защото толкова бой отнесе, докато го писа този план, нали, че сигурно сато с удоволствие, как някой друг да се оправи, ще го фърля, само че това не е поведение, с което аз бих се съгласил. Аз чух нещо, което каза и той. Ако Народното събрание при сформирането си натовари него или някой друг от кабинета, до сегашния кабинет, да внесе този план, той би го внесъл. Аз също си представях нещо подобно като развитие, защото много политически партии, може би всичките, които някъде въобще говориха около изборите, споменаха за този план и го критикуваха. Имаше идеи в това число някакви ужасно екзотични дени, които са напълно несъстоятелни, но те бяха поставени на масата. Та в този смисъл да съберат 5-6 човека, да си проговорят какво има, още повече, че към този план и ние имахме някои сериозни забележки. Тук сега колегата ги спомена, аз не съм изненадан от това, което говоря, ще говоря също, толкова доколкото ние вчера се събрахме ръководителите на организациите, на работодателските и синдикалните организации, си говорихме тия неща, които вие току-що чухте. Най-вероятно да съвсем скоро ние ще излезем с едно обръщение в този смисъл, с което ще предложим някои леки корекции в този план за възстановяване и развитие, не драматични, свързани с това, което вече се чува с енергийната ефективност, ама не с санирането, на което някой викат лепена на стиропор, нали? С това да се даде възможност на предприятията да създадат свои собствени мощности, да се грамат, да се съхранява произведена електроенергия, ред такива неща, адресирането на малко средства към развитие на човешкия капитал, тъй като те сега са крайно недостатъчни, и този план да тръгне. И второто, за което тук малко се говори, противоепидемичните мерки, които някои от които изтичат в края на месец, други изтичат през май. И там трябва да се види какво се прави, защото ако тези мерки така изведнъж рязко спрат, всичко отива на кино. Вие казвате, сега ще предложим лека корекция на плана. На кого ще предложите? Ние ще адресираме този си документ към всички политически сили. Към всички. Ние
нямаме представа кой ще го внася. Говорите за парламентарните политически сили. Да, ние не знаем кой е на ход. Вие обикновено, КТ Подкрепа и други синдикати, правите разговори с политическите сили в рамките на предизборната кампания, но тази година, като че ли, сведохте тези срещи до минимум. Защо не се срещнахте с политическите субъкти? Колегите от КНСБ направиха 2-3 срещи, аз отказах да ги правя, дотолкова доколкото в рамките на тази кампания пък категорично напълно отсъстваше здравия смисъл. Имаше тежки емоции, имаше какво ли не, но нищо нямаше да излезе от това нещо. Само щехме да получим и ние и те най-различни упреци. Ще ме прощавате, но аз не... Защото вие сте медиите, които го правят. Никак не бих харесал идеята политическа сила, с която се срещам, да появи на телевизор отгоре, да аз да съм под надписа платен репортаж. Не ми стои добре тази цялата работа. И нямаше нищо да излезе от това. Сега обаче има сега трябва да се водят институционални разговори. Форми, с които могат да се водят ето тези разговори. Единият вариант е работата на тристранния съвет, който обаче пак не може да заработи, докато няма кабинет. Докато няма кабинет. Между другото, ние онзи ден си говорихме и за това, че това последно споразумение, което подписахме с правителството, много е важно тук думичката правителството, защото правителството е България. Днеска това правителството ще е другото, след това ще е третото. В това споразумение има мерки, някои от които имат и стратегически характер. И ние ще искаме следващото правителство, което да било то, да преговорим тези неща и да видим кои от тях, всъщност тези всичките могат да продължат да ги убедим. Тук ще кажа на нашите зрители чисто технологично, че този проект го съставихме ние, ръководителите на организациите, не наши експерти ми, Пламен, аз, Васил Велев, Радосвет Радев, Цветан Симеонов, Евгений Иванов, ние самите работихме върху кои този план. Кои са ключовите моменти? И само важното нещо. И правителството колкото можа го поразвали, за да в крайна сметка, за да стигнем до някакъв окончателен вариант. Но там има неща свързани с енергетиката, с образованието, с развитието на човешкия капитал. Нали, мерки, които имат стратегически характер, ако ги загърбим, няма да е добре за никого. Така че следващото правителство на Република България, което и да било то, ще не просто хубаво, не само полезно, но е абсолютно наложително да погледне върху всичкото това и да вървим да го работим. Нека да сведем всичките тези разговори и мерки, които сте начертали, до абсолютната конкретика. Нещо, което казаха и партиите по време на кампанията. Чуха се предложения за безплатни лекарства до 14 годишна възраст, до по-голяма възраст за пенсионери, за намаляване на данъци. Това са социални мерки. Доколко са възможни, познавайки вие терена, върху който се стъпва в кризисно време? Ами да, политиката е изкуство на възможното. И затова трябва да седем да ги видим. Вижте, тя е... понеже аз съм математик. В математиката да стигнеш до едно решение на една задача, броя на неизвестните трябва да е равен на броя на условията за тяхното намиране. А тук не е така. Тук имаме безброй много неизвестни и едно-две условия. И съответно ще имаме безброй решения. Така че трябва да видим кое от всички тези решения, кое е възможно и кое е приоритетно, разбира се. Защото според всяка партия, едната партия казва, ще въведем прогресивен данък БСП, нали? Другите казват, това щях да ви питам. Другите казват и дума да не става. А сега ги виждаме общо взето в рамките на една съща политическа конфигурация. Мнението това са разговори, които между тях трябва да бъдат проведени и разбира се, ние ще кажем и своето мнение. Мнението на синдикатите по отношение, да. Работодателите казват и дума да не става, а пък ние с КНСБ казваме, защо нека да помисли най-малкото за въвеждане на облагаем минимум върху минималната работна заплата. И това е политика, която сме в състояние да аргументираме. Ето, сигурно и Мика Зайков това ще говори, нали? Която ще очакваме открие, да я видим ще се изненадам, ако тя говори обратното, защото 30 години я слушам това да говори. А тя е от политическата сила, която е много възможно да състави кабинет. И с която вие, например, да седнете да една маса да обсъждате. Този пример малко като куриоз. Болниците, търговски дружества или преосмислене на този модел, господин Манолов? Време ли е вече да се мисли за подобна реформа или тя е прекалено екзотична? Това е нещо, което ние от Подкрепа и колегите от КНСБ тук нямаме различие. Най-малко 10-15 години говорим, че непременно трябва да се направи реформа на реформата, тази, която беше направена. Тоест,
да бъде ликвидиран търговския характер на здравеопазването. Вие говорите като БСП или БСП говори като вас? Не съм ги слушал БСП, какво се признава. В кампанията застъпвах това. Не е ясно и не съм чула. Аз съм сигурен, че ние го говорим преди БСП, защото сме го говорили най-малкото тогава, когато БСП управляваше държавата и такива неща не са се чували от тях. Така че със сигурност преди БСП. Ако някой е преписвал от някого, е твърде възможно без да се преписвали като от нас. Като се връщаме назад, вие много правителства сте виждали как заработват, за колко време се случва задвижването на машината. Всички от 90-та година. Всички насам. От 90-та година. Не знам бройката. Колко време е необходимо на един кабинет, когато се сформира, за да може да работи по истински значимите социални теми за хората и свързани с заетостта? То такива кабинети, които да са работили по значимите теми, свързани с хората, по памет не мога да си припомня. Всички го работят за бизнеса, за тия неща. За хората кучета ги яли, нали, най-често. Разбира се, имало е нюанси от време на време, дребни, незначителни, но за да тръгнат, особено зависи какъв ще бъде процента на приемственост. Политическа и технологична и каква се сетите. Ако някой ще тръгне от нулата, никак няма да му е лесно. Ама никак. Вашата прогноза, ще бъде ли сформиран кабинет в рамките на следващите месеци? Няма да ви отговоря на този въпрос, не ми е работа. Работа на политиците. Аз искам тези, които ще управляват държавата, все едно кои да са, да го направят отговорно и да го направят с мисълта за хората, които са объркани, които са изнервени. Държавата има нужда от успокояване. Плюс, икономическо съживяване, ако то е възможно в такива кратки срокове. Но първо трябва да е спокойствието. Без спокойствие всичко е заминало. Благодаря ви за този разговор в нашето предаване. Димитър Манолов още от деня. Така се разделяме. Следва последният печели. Довиждане от нашия екип.